Здравейте, това е първият епизод от моята нова Майнкрафт поредица. Преди това искам да изтрия тук няколко сървъра. То всичките, по-точно. Ето. Започнах нова поредица, защото без да искам си изтрих старата. Вече от миналата съм направила много епизоди, само един. Но мисля тази да я продължа. Не като миналата приключи бързо. В този епизод ще съберем малко дърво и ще направим основите на къщата. Момент. Сега ще си направим много, то не много, но все пак по-силна брадва, с която ще ни е по-лесно. Вече имаме достатъчно материал за нашата брадва. Така. Ако някой не знае това копче, като го натиснеш два пъти, тичаш. Няма да събираме много дърво, само колкото за една къща. Както виждате, събрахме едно дърво, само че то не ни трябва. Това е така го оставяме настрани. Между другото, ако нещо, понеже не съм правила много често клипове, ако нещо не ви хареса, напишете го в коментарите, за да знам да го променя. Все пак, нали, правим тези клипове, за да ги харесват хората, да се учат на някои неща. Примерно, може да не знаят. Аз преди, честно казано, правях къщи само на креатив. И дори не знаех, че примерно диамантите не могат да се изкопаят с обикновена дървена кирка. И гледах клипове и така се научих. Все пак всичко се прави за хората. Абсолютно всичко. Не само клиповете. Например, магазините и те справят за хората. Мисля да кача един клип, в който да покажа с какво приложение снимам. И така. Ето така. Почти събрахме нужния брой дърво, защото аз не събирам много дърво. Знам колкото да си направя къщата. Това значи малко повече от 64 дървета.
Между другото, на всички, които им хареса клипа, да дават палец нагоре. А тези, на които не им харесва клипа и да дадат палец надолу, моля да напишат в коментарите защо, за да променям тези неща. Аз не правя тези клипове, за да ми харесат и да имам милион харесания, например, и да се кефа. Искам да ги направя, за да може някой, който не знае как се играе Майнкрафт, да се научи. Чух един скелет и с това се изплаших леко. Така че ако не ви хареса нещо, напишете го долу в коментарите. Така. Ще построя къщата си ето тук. Така. Между другото, ако някой иска да си прави къща на същия сит като моя, но не го знае, всички казват винаги си да го пише ето тук. Виждате ли кръгчето? Ето. Кръгчето, с което натискаме ето го. Еми така и по същия начин сега ще затворя къщата, за да направя основите. Но понеже сега ме викат, в следващия епизод ще направим и останалите неща. До скоро и дано да ви е било полезно.